Над 4 тона недеклариран тютюн беше открит в румънско превозно средство при съвместна проверка на митническите и граничните власти в Русе. Внушителното количество от 120 полиетиленови чувала с сушена листна маса беше намерено след извършване на инспекция на товарния отсек на камиона. Тютюнът бе незабавно задържан. Установява се и точния вид на стоката. Операцията е част от засилените мерки на българските власти за противодействие на контрабандата.